следващия район, където ще положим усилия за обновяване на целия микрорайон. Тук са блокове 100, 106, 107, 105 и навсякъде там трябва подновяване на тротуарите, има необходимост от преасфалтиране на улица, която минава през тези блокове. Там с ВИК имаме разговори за това, че те ще подновяват тръбопровода, така че се надявам дано и времето позволява едно добро стиковане на работата, да направим така, че след подновяването на тръбопровода, на водопровода и ние да преасфалтираме. Освен това, от миналата година не остана в микрорайон А8 да подновим тротуарите пред блок 77, 62 и 61, където само те може би останаха така необновени. Надявам се да имаме добри времеви условия и в март месец да започнем и там работа, защото там имаме нужда от изливане на бетонови тротуари. Знаете ние как правим практика.